Ама къде сте стъпнали? Я кажи ми ти откъде си, господине? Кога да казвам, обаче, трябва да взема обаче да почвам. Аз съм на друг държавата, аз съм ще казват... Ти откъде си? Германия съм, значи. Ти да не си беженец, да не си като ние беженци. От беженец? Да. Да, а там съм. Я вземи тая пушка, господине. Така, добре. Добре, я се напритай кръгом, те може да маршируваш. Я да видим. Добре, спокойно. Я? Давай. Кръгом правиш ли? Кръгом правиш ли? Так, моля. Я кръгом направи. Може. Ако внимавайте всички ти, може да сте всички. Ако те прикарам, пари няма ли ти пари? Не ще си друго. Голяма джамба, искаш ли? Джамба ли? Ами то джамба, ако ми то джамба, ти трябва да апела джамбата да падне. Тая твоята пушка има ли патрони? Ами, горе има патрони, 35 патрони, 45 патрони му разстрелям. 34 станаха 4 патрона. Да. Браво с тога. Ами, друг ли ще да кажете нещо? Зай си ще отрепаш ли? Моля да трепам. Кажи. Ами, не ме гледаш дебите ми ти. Нямам. Не може да прикатам ако. Добре да тая пушка откъде се, господине? Видите, морна обруча. Ето ви ляка, пишка и стая, морна тази 4-5 патрони, ти почва си мене, морна да стреблям. Да стрелиш. Да. И как си казваш? Какво да те прикатам? Гергио, братния? Да. Гергио, братния. Герга, значи, като казвам, аз съм на други държавата. От други държавата? Да. Тая каска откъде е зе, господине? Да. Откъде е зе? Кажи бе. Аз не мога да кажем... Откъде е зе тая каска? Каска, значи, аз смага, началниката, прокурората ми даде начай. Началника и прокурората дадаха. Деците, такова, наричи, дето... Ти ходи ли войни, ходи ли? Ами, вода да куда. 3 години и 6 месеца. 3 години и 6 месеца ходи? Да. Тая твоята пушка патрони и фърга ли? Фърга, как не ме фърга? Може да играеш, може да играеш. Може да играеш, да. Я играй малко. Тук ти пушката, значи... Я да видим играеш ли. Да, тогава... Защо ти викат бангия ти викат? Банкете. Добре, да тумка. Тук горе си толкова банките готово. Има едно момиче светла, викат си бангия. Аз ти съм бангия, ти съм така гледам, аз съм мръчвам до всичкото може. Тогава да бъде. Добре, те с дрехи, ти от дрехи се, господине? Модерен начин на чадниката ни дали. Добре, я маршурата, видя, чому си ходил в казармата 3 години и половината, видя. Добре, да вземи пушката ти, без пушка. Да ставай там до мивката, до чешмата и да те видя се дали може да маршуруваш. Я? Маршурувата видя, господине. Да. Те са криви, аз ги знам, че са криви. Криви са голяма работа. Давай. Я напи кръгом си като войник. Ето, добре, господин. Добре, я върви така напред да види как върви. Ти май си бояко, май. Ти да не си обратен, бе. Как обратно? Да си обратен. Като обратно съм, как не бе, реках да не си педал. Аз не съм педал. Вика назад и пака, защо? Добре, що ти ми казваш така да фаргам? Те фърги ти са като. Фърги са като, господин. Ето, чакай, ще се сам. Сега, свали гащите, свали.
Как го да правим така? Гол е, чист гол. Ниша. Ти нищо нямаш нищо вътре. Как нямам? Тя изяла го, котото го изяла. Чак лятото.